да не насочи поглед в момента към националния стадион за това шоу, което ни чака. Искащо следят всяко едно действие на червения плеймейкър, футболистите на Станимир Стоилов. Томас Лам сега предприема много хазартни действия. Уелтън. Една добра възможност за Левски. Уелтън опитва да нахлуе в наказателното поле. Спрян в крайна сметка именно от Лам. Филип Кръстев. Илян Стефанов стреля, Левски повежда. 57 минути след началото. Левски се оказва напред на националния стадион. Еуфория за над 15 000 по трибуните, а в този момент вероятно и близо милион сини сърца пред екраните ликуват. Левски води срещу ЦСКА в финала за Купата на България. Стана дума за това, че всяка една грешка в този спорт би могла да бъде наказана. А това, дами и господа, е всичко. В този момент Никола Попов слага точка на този спор. Левски е носител на Купата на България за сезон 2021-2022. Левски успява да свали от трона в този турнир от последната година ЦСКА. Левски печели Купата на България. Син празник по трибуните е в този момент една огромна мъка за червените. 13 години по-късно, най-после мъчителното дълго чакане за син успех за Купа приключва тази вечер на националния стадион. На днешния 15 май Левски успява да прекъсне най-дългата си историческа суша без Купа. И след 90 минути на драма, 90 минути на екшън, накрая отново ще го кажа, и частицата късмет изглежда беше на страната на сините. Илян Стефанов се превръща в големия герой на една магическа синя вечер, в която голямата болка и разочарование остава за ЦСКА след победата в турнира през миналата година. В очакване сме на награждаването. Ставате свидетели на шампионския поход на сините, които всеки момент ще дигнат купата. Междувременно ще се радваме, ако Иван Боянов успее да стигне до Мари Стоилов за блиц интервю. Гледката наистина е убийствена от тази височина на стадиона. При всички финансови проблеми Левски е на върха. Левски е там. Левски, дами и господа, е носител на Купата на България за сезон 2021-2022. На всички тези фенове, които в най-трудните за синия клуб месеци не спряха да подкрепят Левски, са в основата вероятно на цялото съществуване в момента на Левски като клуб. Футболистите на Станимир Стоилов го направиха, а Станимир Стоилов определено успя да преобърне абсолютно всичко в синия клуб. Кажем така, дами и господа, клас 2022 за сините записва името си с златни букви в историята. В едни от най-мрачните времена, в едни от най-трудните дни и противно на всички прогнози, Левски е там, Левски ликува с Купата на страната през 2022 година. Златните медали са около вратовете на футболистите на Левски.